Мебели Виденов е ваш партньор за втори път, предоставяйки дивана, на който златните момичета очакват оценките си. Как се чувствате днес, седнала на бъдещия диван на успеха? Днес се чувствам много добре, много щастлива, много спокойна, заредена с много положителна енергия и с много мисли за предстоящото състезание, Световната купа, която за 9-ти път ще правиме в София. Чувствам се фантастично на този златен диван и вярвам, че нашите златни момичета ще седят на него и ще бъдат много щастливи, очаквайки си оценката след една много силна и безгрешна игра. Спомняте ли си онези моменти, когато сте оставили сама със себе си в офиса, у дома или в залата и сте размишлявали за стремежа към успех като треньор? Спомням си, разбира се. Аз най-много в живота си съм сама със себе си. Образът, който имаме, така твърде медиен, твърде избран, подбран и не винаги отговаря на действителния ми образ. Така съм човек, който живее и прави нещата, дори не си в темпо, живея много в настоящето, с мисли за бъдещето и съм човек, който много рядко се връща назад. Наистина, и в годините всъщност установих, че това е едно от най-важните качества, които ми е помогнало да направя това, което съм искала и за което съм мечтала. Кога взехте решението да започнете да тренирате художествена гимнастика и как реагираха вашите родители? То стана обратно. Аз не исках да тренирам художествена гимнастика. Баща ми, си спомням, че разговаряха с майка ми, че тази енергия, която имам, те вечерно време не можеха да ме приберат от улицата. Много играех и наистина имах някаква огромна енергия в себе си. Баща ми каза, че трябва да почна да тренирам нещо. Някак си 2-3 пъти ме накара да играя хора, но не беше моето. И тогава те решиха ние живеехме до Герена, че аз трябва да бъда спортистка и ме заведаха в залата по художествена гимнастика, което за мен беше направо някакъв ужас, защото като видях какви неща ме карат да правя, ми беше много скучно. Но баща ми беше категоричен и когато започнах да послъгвам, че другарката е болна и не ходих, и когато всъщност ме хванаха, че лъжа, предстоеше едно състезание, първото състезание, на което участвах и се класирах от 30 деца предпоследна, 29. И всъщност това беше точно случаят, който обърна всичко в мен. И всъщност се оказа, че не страстта ми и любовта толкова към художествената гимнастика, а характера тогава помогна аз да обикна, да се обърна, да усетя художествената гимнастика и оттам нататък вече нещата тръгнаха. Какви бяха реакциите на родителите ви, когато спечелихте първото си златно отличие и къде бяха те точно тогава? Това беше когато бях на 10 години, на първото републиканско първенство в Шумен. Те нямаха намерение да пътуват за Шумен. Даже съвсем скоро, преди няколко дни, баща ми разказваше случая на Наско. Както вечерта са си легнали и някъде към полунощ баща ми се е събудил и е казал на майка ми: ставай, искам да ходим и да гледаме състезанието на Илияна. И са тръгнали през нощта, дори са поканили моята леля и вуйчо ми. И са се качили на колите и сутринта, когато вече аз започнах да се загрявам в залата, видях, че майка ми и баща ми са в залата. И всъщност те станаха свидетели на моята шампионска титла първа тогава и спечелен златен медал като републиканска шампионка при най-малките. Баща ми е много емоционален човек. Всички казват, че чисто емоционално и като характер много приличам на него и наистина така с години. Той е много емоционален, много бурно винаги показва усещанията, реакциите си и чувствата си. Спомням си, че ме гушкаше, хвърляше, целуваше, беше много щастлив. Майка ми, Бог да я прости, беше много въздържана, много тиха, много кротка жена. Тя също много се радваше, но не показваше толкова
видимо щастието си, както и моята сестра Русица, която присъстваше на всичките състезания, на които имаше възможност и беше много щастлива. Дори сега си спомням, че 79-та година, когато спечелих златния си медал и станах за първи път световен шампион, като най-малка участничка бях тогава на световното в Лондон, посветих медала си на сестра ми, която точно тогава роди първата си, дъщеричката си, моята първа племенница, Ани. И така, защото тя винаги ми е била изключителна подкрепа до ден днешен и опора в живота. Разкажете ни за вашето детство. Какво дете бяхте? Бях много енергично дете. И палава, и послушна. Зависи според случая. Така, още от малка усещах кога мога да бъда палава и кога трябва да внимавам какво правя, да слушам, кого да слушам. И от малка така умеех много бързо да влизам под кожата на тези, от които бях зависима. Много така се радвам и обичам детството си и се радвам наистина, че имах едно щастливо детство. Спомните ли си някоя забавна случка от дома с родителите или с роднините? Някоя сладка пакост, която сте сътворили? Ами аз непрекъснато правих пакости. Например, аз като дете не обичах шоколад и не обичах сладолет. Двете неща, които най-много обичаха децата, аз не обичах много и не ядях. Но моята сестра страшно много обичаше шоколад. И майка ми купуваше едни шоколадови бомбони, често канеше свои приятелки на гости и въобще семейството ни живееше много с приятели, често имахме гости или ходихме на гости. И майка ми винаги имаше кутия с шоколадови бомбони. И си спомням, че сестра ми обожаваше шоколадовите бомбони и беше изяла всички шоколадови бомбони и беше сложила мястото на бомбоните в станьолчето камъчета. И беше наредила бомбоните и ги беше прибрала. Аз го знаех това нещо, че се е случило, но не казах на майка ми и бях сама без сестра ми, когато дойдоха приятелки на майка ми и майка каза: ходи донеси бомбоните. И аз победоносно, щастлива какво ще се случи в следващия момент, отидах, лично отворих кутията, започнах да черпя на майка ми приятелките и тя направо остана потресена. Естествено, те се смяха много, така че вместо да спася сестра ми, по-скоро я натопих. Разкажете ни как Наско и дъщерите ви са ви подкрепяли в трудните моменти. Сега е мястото и тук е мястото да кажа, че ако аз в момента съм тук пред вас по начина, по който съм и ако съм постигнала нещо в живота си и всичкото, което съм постигнала в живота си, дължа на семейството си. На този уникален мъж, който имам, Наско, който е бил в най-тежките ми моменти до мен, който е реагирал по възможно най-адекватния начин. Дъщерите ми, които със сигурност в годините са чувствали понякога така липсата ми, въпреки че трябва да кажа, че никога не съм си позволила тяхното щастие, спокойствие и детство да бъде за сметка на моята професия. С такава любов говорите за семейството. Можете ли да ни споделите вашите най-ценни мигове от дома? Ами най-ценните мигове заедно са, когато сме имали най-тежките моменти. И Наско в своя професионален живот, в личен живот и аз. И те самите. Тогава сме били безкрайно сплотени, всеки е помагал на този, който е имал нужда. Как се забавлявате от дома с малката Илиана? Ами, аз много явно показвам огромната си любов към нея и с нея се забавляваме страхотно. Най-много обичам да я храня и да й готвя. Готвя и това е едно от огромните ми удоволствия, да й приготвям супички. Всякакви супички й приготвям. Правя ги с огромна любов и най-важното е, че тя много ги обича и ги изяжда всичките. Докато яде, винаги разказвам приказка, като в 90% от случаите тя е главната героиня на приказката и винаги е добрия герой в приказката. Много обича да играе. Всъщност ние вкъщи сме всички и не само аз се занимавам с нея. Тя има огромна слабост към дядо си.
За неговата няма смисъл да разказвам. Какво ще си пожелаете за предстоящото първенство? Пожелавам много успешна година, много успешна световна купа и не се съмнявам, че тази година ще зарадваме и ще донесем много красиви, положителни и оздравителни емоции на нашите многобройни почитатели с силна, впечатляваща игра и с победи.